Истината е, че всичко рано или късно свършва, колкото и да е хубаво, колкото и да е много. Лошото е, че нещата свършват точно когато не трябва. А пък на теб ти трябва още съвсем малко, но ти трябва сега. Спокойно. В достъпния от всяко устройство портал MyTelenor можеш лесно и супер бързо да вземеш допълнително минути, мегабайти, SMS-и, стига да си на абонаментен план. Как става ли? Ами много просто. Просто влизаш в меню услуги и цъкаш на допълнителни пакети. После остава да избереш пакета, от който имаш нужда, да го разгледаш набързо и да го купиш. И за да е всичко по-сигурно, ти пращаме SMS, с който да потвърдиш покупката. Кой каза, че иска допълнително?